Значи днес ще говоря за някои проблеми при граматическата адаптация на най-новите заемки от английски език. Ще се спра на няколко неща. Първо, да кажа нещо за предмета на изследването. Значи извлякох един набор англицизми от онлайн статии през 2014 година публикувани, които са представени в една статия, която написах през 2015 година. Като тук ще представя и допълнителен материал, който предимно съм събрал от интернет, чрез търсене в различни корпуси или интернет като корпус, с който целя да се допълнят наблюденията и да се види на къде се развиват тези процеси. Като ще се спра на три неща, ще видим как ще ни позволи времето. Първо, морфосинтактичната адаптация по род и число на съществителните. Вече чухме един доклад за тези проблеми. Несклоняемостта на прилагателните, които са в предпоставена позиция и за тях да кажа някои наблюдения и приспособяването на глаголите към българската глаголна система. Така, корпуса казах, че се състои от статии от различни автори, публикувани в Capital Light през юни-август 2014 година и други от едно дамско списание Ева, които са горе-долу от същия период. Като от него извлякох 68 съществителни и 72 прилагателни или други атрибутивни определения, включително и съществителни. Като само 7 глагола се извличат от този корпус. И както казах, ще разгледаме някои допълнителни примери. Така, само също да спомня какви думи съм търсил. Първо, като англицизми съм приемал не само изконно английски думи, ами всяка една дума, която е влязла или може да се предположи, че е влязла през английски, макар и да не е изконно английска дума. Като за да разгранича заемането от приключване на кода, съм изключвал случаи, където се употребяват две съседни английски думи в текста. Като разбира се, ако са сложни думи, ги включваме в корпуса си. И за да осигуря разглеждането на най-новите английски заемки, се включва само такива английски думи, които са дошли през последните години и не фигурират в речника на чуждите думи от 2012 година изданието на Милев и Сахари. Като цяло, резултатите показват, че последователно се спазват принципите за удомощняване на чуждата лексика, които са очертани в специализираната литература. Като отдавна се наблюдава, разбира се, от професор Буров и много други учени, че голяма част от новозаетите прилагателни остават несклоняеми. Като тук също може да се добави едно друго наблюдение, че често се размиват границите между прилагателни и съществителни. След малко се надявам да може да видим и примери за това. Глаголите, които по-рядко се вземат. Разбира се, се приспособяват към системата на българския глагол чрез образователни наставки, почти без изключение, но същевременно по-интересно беше, че се натъкнах и на някои неочаквани явления, които сега не са описвани много подробно за българския език. А именно, че на някои съществителни, пак като изключение, се приписва формален мъжки род, като обаче назовават само лица от женски пол, без да са от така наречения общ граматичен род. И също наблюдаваме така разклатени окончания и вариативност за окончанията за множествено число, за които чухме сутринта, но също в корпуса изникват и разни такива примери с нулеви окончания за множествено число и дори евентуално с английско S, което ми беше интересно да видя в корпуса си. Така, сега първо за проблемите при рода на съществителното. В корпуса изниква една малко нелицеприятна и неблагоприлична дума MILF, която е взето от английски. Интересното за нея е, че се използва в мъжки род, почти изключително в този корпус. Един милф, най-готният столичен милф, това се явява в тези писания, като за разлика от думи като учител, доктор, модел, президент, които пак са формално от мъжки род, но могат да назовават лица и от двата пола, тук става дума за съществително назоваващо само лица от женски пол. Така че това е доста необичайно за езика ни. Като разбира се, носителите изглежда в корпуса, подсъзнателно усещат това на съответствие и много често се наблюдава и допълнителна деривационна адаптация, като му добавят словообразователни форманти, как най-често милка. Виждат си разни нали, малко по-обидни, неприятни милфинга и други такива, нали, леко умалителни и пиротивни. Като тук може също да направим контрасти с други заети по-рано съществителни от английски, като мис и лейди. Примерно един мис, никой не може да се представи, че ще е в мъжки род. Пак завършва на съгласна. Там си е изцяло женски, където семантиката наделява, но при милф изглежда е точно обратното. Последващото търсене, което направих наскоро преди няколко дни, е, че един милф се среща всъщност по-рядко от една милф, но във втората
категория влизат много думи, където имаме деривационна адаптация. Като пък при този или тази милф преобладават употребите в мъжки род. Така че понякога се срещат и женски, и женски депенденти, но най-вече преобладават мъжките, така че изглежда това за сега надделява като употреба. А така, друг случай, на който се натъквам, е СПА, което също има интересен проблем при него при приписването на род. Понеже завършва на гласната А, но му се приписва не женски род, който бихме очаквали, ами среден род, както в по-давна навлязлото ампула, за което говори професор Ницлова в граматиката си на 59-та страница. Така че имаме още едно такова ново съществително, което може да добавим към тази категория, която принадлежи ампула, СПА, в среден род. Така, за колебанията, може би в интерес на времето ще пропусна, защото чухме доста преди тях. Примерно Гинес, като бирата, може да срещне и в мъжки, и в женски род, като женски род най-вероятно е повлиян от аналогията с хиперонима бира. Така че тук да, това не е чак толкова изненадващо. И в заключение може да кажем, че в съвременния български език се наблюдава неустановеност на рода на някои нови земки, поради конкуренция най-вече между формалните и семантичните критерии за родова принадлежност. И сега, ако ми остава време, може би няколко думи и за... колко минута ли казвате? Една. Добре, сега съвсем набързо тогава ще кажа и няколко думи за множественото число на съществителните. СПА, например, трудно му се прибавя на СПА флексия за множествено число, надали въобще съществуват такива форми, като обаче може да се членува евентуално. СПАТО се среща като членуване, но СПАТА или в смисъл на множествено число не членувано, или членувано като за единствено число женски род, надали би бихме срещнали. Сега друго интересно е за една пак новодошла дума, guidelines, която много често се взема, както е в множествено число на английски, с нейното S. И това понякога се преосмисля като една несегментирана основа. И към нея се добавя едно друго българско окончание за множествено число и се среща, даже на една среща, това беше при, може би, 2014 година, пак тук в БАН, формата Guideline C, която е подобна на вече навлезли, наложили се като джинси, комикси, блусове, където диахронно наблюдаваме, че имаме два пъти маркирано множествено число. Веднъж с английския маркер С, който е преосмислен като част от основата, и сме си му добавили един български формант и за окончание. Но интересното и различното при Guideline C обаче е, че за свидетелство на формата Guideline в единствено число, а не Guidelines. Като, например, новият актуализиран гайдлайн. Тук имаме малко проблем при морфологичния анализ, т.е. как ще анализираме тази форма гайдлайн си. Или като едно множествено число с И, което е добавено към специална основа с разширение С, да кажем, или пък може да разглеждаме си като някакъв новодушъл маркер, който се получи от разлагането на английското С и българското И. Нали, тук има малко неустановеност и още повече затруднява ситуацията, когато наблюдаваме и използване на английското множествено число само с С в български текстове. И това пак може да е оказионализъм, може да е такава рядко потреба, но всъщност като потърси човек, се оказва, че не е чак толкова рядка. В интернет се срещат много-много такива примери, като намират вратички в техните си гайдлайнс. И тук, разбира се, не можем да кажем това превключване на кода ли е все още оказионализм ли са, или пък имаме тенденция евентуално да се придобият нови морфеми или ауморфи в български език, а като, разбира се, в момента съвсем рано да се каже, има работа за инк, примерно, в английски език на доцент Стамен, който е тук в залата, и може би тук ще трябва да спра, защото свърши времето ми, но да се надявам в публикувания доклад, ще може да се спра и на другите проблеми. Така че благодаря за вниманието.